Здравейте, уважаеми фармацевти! Представям ви фармацевтичен шкаф, поместен в приемното помещение. Рядко имаме възможността да го сложим в приемното помещение, но когато има тази възможност, ефектът е осезаем. Какво е характерно за фармацевтичния шкаф? Тези две колони, както ги гледаме, могат да съберат обем също толкова, колкото и останалата част. Тоест на почти 1 квадратен метър се разполагат изключително много медикаменти. Кое способства за това? Основно дълбочината на чекмеджетата, възможността да се разполагат в височина и съответно възможността за сепарирането на медикаментите. По този начин могат да се подредят по-ефективно медикаментите. Кое предразполага? Какво интересно има за фармацевтичните чекмеджета? Основно, което е нещо, което създава стабилност. Това е съответно солидната алуминиева конструкция на самото чекмедже. Както знаем, алуминиевия профил е много по-устойчив, по-издържлив, отколкото пресовано металния. Съответно стабилизацията, която имаме отзад и естествено лагерните колела. Другото нещо, което помага за по-добрата стабилност на самия шкаф, това е металната конструкция. Вътре има метална рамка, която фактически държи цялата конструкция, всички водачи и съответно след това има един корпус, който фактически предпазва от прах самите медикаменти. Другото характерно за нашите чекмеджета, които са, това е решетъчното дъно. Той има две основни предимства. Първото предимство това е да могат да се наблюдават медикаментите отдолу на по-високите чекмеджета, на чекмеджета, които са на по-високо ниво. И другото, не на последно място, че прахта лека по лека отива надолу и де се вика веднъж месечно може да се чисти, като се извадате най-долните чекмеджета, може да се чисти с прахосмокачка, да се премахне прахта. Това, което е много характерно за професионалните фармацевтични чекмеджета, това е самоприбирането. Тоест, ако оставено отворено чекмеджето, съответно може да се получи някакъв проблем. Това самозатваряне е изключително важно за сигурността на самите фармацевти и динамиката, която имат. Тук сме поставили малко по-бюджетни чекмеджета, направени с механизми за битова употреба. Естествено, бюджета при тях е по-нисък, но ако човек сравнява двата варианта чекмеджета, вече започва да си задава въпроса, това какви други предимства има. Казахме самото сепариране, решетъчното дъно, устойчивостта, която тези чекмеджета минимум 20 години си работят в аптеката без промяна на характеристиките, отваряне, затваряне, няма скърцане. Казахме самоприбирането. Говоря пак, сравнявам двата варианта чекмеджета, човек да си направи преценка в бюджета, как да бъде. Съответно, това е нова аптека, обикновено при новите аптеки. Човек винаги се замисля за бюджета, да не превиши някакъв лимит, но в повечето случаи собствениците разсъждават да има един такъв фармацевтичен шкаф, който, пак казваме, той поема страшно много като медикаменти. И сега основната идея, която е при проектирането, защото в интерес на истината това е било стара аптека и където така беше устроено нещата, че медикаментите бяха основно в склада. Тоест, честото ходене до склада беше практика. Докато сега в момента имаме цялата наличност с много малки изключения в приемното помещение. Това, че в приемното помещение всичко разполагаме, сами разбирате, че не е необходимо
дори и чак толкова много персонал да има, ако това е и проблем. Даже има възможност да се контролира аптеката само от един фармацевт в празнични дни, в по-ненатоварени моменти, а в по-натоварените моменти обслужването е изключително бързо. Тоест, тук увеличаваме скоростта на обслужване. Не винаги Чакай да тесната повече пространство. Понякога е достатъчна по-добра организация. Убеден съм, че ще намерим решение и за вашата аптека, без да правим големи промени и излишни разходи. Можете да се свържете с мен, ще разгледам аптеката ви и ще ви предложа решение в зависимост от бюджета и начина ви на работа.